не знам дали знаете, но когато някакво движение сигнала се промени по някакъв много слаб начин, който ние не разбираме, не виждаме, не засичаме, но ако, ако има инструмент, който да засича, ако има камера, която да се следи какво се случва в стаята, тези две неща с времето могат да отучени, след което камерата да се премахне и всъщност да се вижда какво се случва в стаята по много директен начин, само чрез Wi-Fi сигнала. Това е заглавие за новина, че в щатите се възпроизвежда глас от 2 минути. Вече можеш да генерираш всякакъв глас, всякакво съдържание и се обаждат на родителите с гласа на детето и казват така и така, беда съм, това е пари и така нататък. Това е за да видите колко лесно се възпроизвеждат лица вече и как не можем да просто не можем да разчитаме на това, какво виждаме вече. Сега ще видите как се трансформира. Може би малко по-силно да се чува гласа. Incorporate skill. The definition of cheap thrill. Like watching farm equipment rust is watching an impressionist. Relic from a distant day that long since should have died away, dishonorably mentioned as the pitiful impressionist. Weird and slightly ostentatious tired debris from a whole Las Vegas, whose former fans have long dismissed allegiance to impressionists. How many opportunities passed up? Това продължава така нататък, но това е друг пример, искам да покажа в Китай какво правят училищата, слагат изкуствен интелект навсякъде и се среди всъщност децата какво правят, какво мислят, какво усещат. Това е зелено с хората, които внимават. Аз показвам какво се случва по света. В червено за хората, които които спят, а отзад има един с телефон да ти гледа и поражва. Но не само това, малките деца ми слагат и такива шиканово, които показват цялото на това колко са концентрирани, а в същото време лицето изображение показва техните усещания. В смисъл, дали са ядосани, дали са щастливи, дали са изненадани, дали са оплашени и така нататък. Това са неща, които абсолютно вече са възможни. Също така се следи тяхното разположение на тялото, за да се разбере какво е как се случва. И последния пример искам да дам. Когато натискате клавиатурата на копчето на клавиатурата, всъщност има разлика в звука от това къде се намира копчето. Тя не доловива за нас, но с един изкуствен интелект може да бъде доловим, което значи, че с правилно направен изкуствен интелект, който вече го има, до 93% може да се познава какво пише други човек, само по звука, по звънколото. Така че, ако вие сте на Zoom и си влизате в почта за това време с паролата, трябва да знаете, че вече това може да бъде разпознато.